Ще обясня просто и ясно защо България не е готова да влезе в еврозоната и как фалшифицират конвергентния доклад. Това, че не сме готови за влизане в еврозоната е ясно на всички и без какъвто и да е доклад. Как обаче фалшифицират конвергентния доклад не е толкова очевидно, защото измамата не става чрез пряко манипулиране на цифрите, а с помощта на валутния борд, за който или не знаете, или вече сте забравили. Валутният борд беше въведен през 1997 година в условията на хиперинфлация, когато икономиката на България беше доведена от Европейският съюз до тежка рецесия и пълна разруха, за да ни принудят да се присъединим към Европейският съюз и за да ни ограбят, като изкупят на безценица всичко каквото могат – заводи, фирми, предприятия. Тогава валутният борд фиксира курса на лева към германската марка в отношение 1000 лева за една германска марка, при курс на марката към еврото 1,95583 марки за 1 евро, а през 1999 година, когато въвеждат официално еврото в Европейският съюз, курса на лева е фиксиран към еврото на 1,95583 лева за 1 евро. Фиксиран курс означава, че курса не може да варира, а е неизменен. Фиксирането на курса на лева към еврото от валутния борд на практика означава въвеждане на еврото в България, защото левовете, които са в оборот в България, са обезпечени от евро със същият номинал, което означава, че Българската народна банка няма право да печати левове самостоятелно и че е под външно управление на Централната европейска банка, тъй като тя контролира еврото. С две думи, Европейският съюз ни фалира, разграби ни и чрез хиперинфлацията ни принуди от няма на къде да се съгласим да започнем преговори за присъединяване към него и щом се съгласихме, спряха грубия терор, нормализираха инфлацията, фиксираха курса на лева към еврото и ни сложиха под техен контрол чрез валутния борд. В резултат от въвеждането на валутния борд в България и фиксирането на лева към еврото, направиха така, че параметрите, които се оценяват от конвергентния доклад, станаха параметрите на икономиката на Европейският съюз, което означава 100% конвергентност на тези параметри. Един от тези параметри е оценката на стабилността на обменния курс лев-евро по механизма RM2, който параметър минимум 2 години не трябва да има отклонение от зададения обменен курс по-голямо от 15%. Както се досещате, при положение, че курсът е фиксиран, отклонението е чиста нула, което прави този параметър напълно формален, като по този начин го елиминира. Това е все едно да измерват температурата на Слънцето с термометър, който винаги показва 25 градуса, и да ни изпратят да живееме на Слънцето, понеже там било имало идеални условия за живот. Обаче, като отидеме на Слънцето и се подложиме на реалната температура, ще изгорим по същият начин, както ще изгорим при влизането в еврозоната с фиксиран обменен курс и то на стойност от преди 28 години. За да може конвергентният доклад да оцени реалните параметри на икономиката ни и готовността ни за влизане в еврозоната, валутния борд трябва да падне поне 2 години преди включването ни в механизъма за стабилност на валутния курс RM2, на който мутрите викат чакалнята за еврозоната. Ние обаче се присъединихме към чакалнята RM2 през 2020 година, както сме си, с валутния борд, за да предоставим изкуствено завишени и стабилизирани данни за оценка в конвергентния доклад, което прави доклада невалиден, т.е. фалшив. Измамата е в това, че при фиксиран валутен курс лев-евро и при действащ валутен борд, конвергентният доклад оценява параметрите на европейската икономика, а не параметрите на българската икономика, които докато не падне борда са неизвестни. Разбира се, че при това положение конвергентният доклад ще е положителен, защото конвергенцията, или казано на български сближаването на европейската икономика с самата себе си, е 100%. Това е много сериозна измама, която заобикаля механизмите за оценка на готовността ни за приемане на еврото, чрез манипулиране на обстоятелствата и базата, на която се определят, а не директно на крайните цифри, което затруднява и обърква повечето хора, и те не могат да схванат как го правят, въпреки че разбират, че ни лъжат, защото стандарта на живот в България е много по-нисък от стандарта на живот в Германия. Разбира се, освен този основен начин на манипулация, използват и по-прости начини, като например временно изкуствено снижаване само на цените на продуктите от потребителската кошница, които се използват за определяне на инфлацията, като махат ДДС-то и се договарят с производителите те да свалят цените, а разликата с пазарната цена им я компенсират с помощи и дотации от бюджета. Например, като плащат на производителите обезщетения за претърпени вреди от природни бедствия, които или не са се случили, или са им нанесли по-малки щети, отколкото щетите, които им изплащат. Разбира се, правителството се договаря за цените само с големите производители, които са техни хора мутри, а малките производители ги принуждават сами да свалят цените без да им плащат за това, защото когато големите производители свалят цените, малките производители няма на кой да си продават продукцията. По този начин иска да ни вкарат с измама в еврозоната, без ние да имаме полза от влизането ни в еврозоната, за да могат да ни ограбят за пореден път.
Твърденията им за ползите от еврозоната са напълно безпочвени и глупави. Твърденията как сме щели да взимаме решения за финансовата политика в еврозоната са напълно неадекватни, защото не виждам на какво основание и по каква причина Германия, Франция и Италия биха ни позволили да им диктуваме финансовата политика. Както се разбра днес, конвергентният доклад е успешно фалшифициран и затова е положителен, в което едва ли някой се е съмнявал. Това, че въвеждат еврото принудително против волята ни, не им стига и затова са сложили само един месец, време през което ще можем да използваме едновременно и лев и евро, за да ни създадат колкото се може повече проблеми и за да ни съсипят нервите от бързане. Разбира се, Централната банка ще обменя левове за евро и след това, но това за нас не е удобно. Правителството твърди, че щяло да ни гарантира, че няма да има злоупотреби и ще следи да няма необосновано покачване на цените, но не се въвеждат наказания и механизми, гарантиращи неизбежността на наказанията. Тук ключовата дума е необосновано, защото при условие, че конвергентният доклад е манипулиран и че ще отпадне валутния борд, повишението на цените ще си е напълно обосновано и както винаги никой няма да е виновен и няма да понесе каквато и да било отговорност. Трябва да се организираме и да съдим Европейският съюз за противозаконното въвеждане на еврото в България против собствените му правила. Нека да видим как ще обясняват в съда, че конвергентният доклад е валиден при наличие на валутен борд и фиксиран курс на лева. Този измамнически и незаконен начин на въвеждане на еврото ни позволява да напуснем еврозоната, ако все пак ни вкарат в нея, защото след като те могат противозаконно да ни вкарат в еврозоната, така и ние не е нужно да се съобразяваме с документите и правилата на Европейският съюз, за да я напуснем без последствия. Записвайте се за канала ми в Telegram Пепе Разум с латински букви, за да ми помогнете да направя България нормална, просперираща и модерна държава, която работи за народа и в която няма насилие, няма разделение и омраза и всички сме равни. Ако спечеля аз, печели цял народ, а ако загубя, печелят само мутрите.